Казвам се Любомир Каменов, земеделски производител. В землището на Бели Брод обработвам 2000 декара, зърнени култури, пшеница, слънчоглед, ечемик, царевица. В момента засяваме слънчоглед. Ползвам услугите на Ник от 5 години. Навигациите на Trimble са доста добри, пестят време, доста по-качествени са обработките и другото, което е страхотно удобство за механизатора. По-прецизно се случват нещата, сеитба, пръскане, торене, всички обработки са много по-прецизни. Сервизния екип мога да кажа, че са перфектни. На 2 пъти ми се е случвало да идват и много добре се справят. Бързо и точно. Даже скоро имахме дребен проблем. За ново време момчето свърши работа и машината излезе да работи. С навигациите на Trimble се работи много лесно, по-бързо и се пести доста време.